Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, посветвайте се с хора, които искат да ви помогнат да разрешите проблемите си. Трудностите по пътя ви не пречат да запазите спокойствие. Телец, денят позволява приключване на служебни задачи. Бъдете организирани и дисциплинирани. Ако не се заемете с преките си отговорности, ще си създадете проблеми. Близнаци, при първа възможност за среща проведете разговори, свързани с постъпването ви на нова работа. Ако останете измамени от някого, няма как да се върнете обратно и да заемете изоставената позиция. Рак, подгответе заключителните документи по финализиране на започнати проекти, които завършвате в срок. Оценката за работата ви ще бъде отличното заплащане. Лъв, приключете с проблемите на вашето работно място, които изискват незабавно решение, защото ако отложите и днес тази задача, трудно ще избегнете бъдещите притеснения. Дева, на работното си място не спорете инатливо и пренебрежително с колегите си. Избягвайте запознанствата, въпреки че досадници и днес няма да липсват. Везни, имате служебни срещи, за които сте забравили. По-добре е да се върнете на вашето работно място и да си спазвате обещанието, вместо да се изпокарате с колегите си. Скорпион, ако ви поставят нови задачи, работете без напрежение. Прибързаността е абсолютно забранена. Стрелец, не отказвайте предложеното ви полезно сътрудничество. Помощта на хора с високо обществено положение няма да ви излишна както днес, така и през следващата седмица. Козирог, въпреки лошото настроение, което ви обзело сутринта, работата ви спори. Причината не е във вас, а в обстановката, която не позволява да реагирате и да промените плановете за деня. Водолей, не забравяйте да стабилизирате постигнатите резултати при изпълнение на служебните задължения. Откажете се от планираните покупки за дома или офиса, не допускайте загуби заради ненужни разходи. Риби, отхвърлете с лекота задачите си, въпреки че сте доста напрегнати. Осъществете плановете си за деня, бъдете гъвкави, за да се справите бързо с проблемите между колегите ви, предизвикани от разправия заради допуснатите от тях грешки. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.